Здравейте хора, това е втора част на видеото, което пуснахме. В момента сме напълнили една шише с джанки и ще го пускаме там. Както виждате, вече сме пуснали едно. Хвърлихме там едно шише Да. и водката Савой също. Да. Дойде време и това Да. хвърлим. И сега Понеже сме пуснали на 180 секунди. 3 минути. Да, на 3 минути. Ще правим и нещо друго. Да, ще направим нещо друго. Първо ще ви кажа, това тук е нещо такова като бункер, обаче, както виждате, водата е дълбоко е. Много е дълбоко е, оттам, в принцип, сега, ако иска, мога да слезна. Не слизай. Ако искаш, ще си лут. Ара. Кое е това цялото? Време на 20 секунди, ара да е по-яко. Какво? 20 до 1. От 20 до 1. Да. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 18, Как 14-17? 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, давай! Брате. Брат, хванахте на видео. И аз какво направя? Ей! Ай, сега снимай тука. Има още едно време. Окей. Да, ние сме само на 1 минута и 50. Аре. Здравейте хора, това е моя луд приятел. Той е много луд. Най-лудия на света. Абе, Вели. Вели, я ме тръж. Това Ще припадаш от текста. е много само на лев. Ей, ма, още не носка. Ти уши си, бе. Аре, дай ми го. Това беше от нас. Дано да ви е харесало. Чао и яко лайк. Абонирайте се. Брат, след малко се свършва. Аре, направи още нещо. Брат, какво направи? Аре, покажи какво можеш. Я ми покажи как се боксираш. Нещо добър.